Здравейте, приятели на мобилната комуникация, отново с един бърз анбоксинг, така нареченото разопаковане. Отдавна не сме ви показвали нещо на популярната световна компания, коя, Жоро, всъщност това е компанията HP, хората, които следят какво се случва около нея и въобще в мобилната комуникация, знаят, че Spectre е един дълго очакван техен модел. Имаме го вече в България, има го в студиото на Laptop.bg. Тук в момента може би да споделиш, че е доста лека кутията и компактна. Естествено, това е високо мобилно решение. Предлагам направо да пристъпваме. Както виждате, вече според нас е старомодно с тези макетни ножчета да се работи. Всичко става с ножица. Ето. Така, сякаш откриваме поредният нов обект. Да видим какво ще излезе тук. Малко документация. Жоро, какво намираме вътре? Чакай да сложим кутията. Или всъщност нека да покажем вътре какво се крие набързо. По традиция първо показваме окомплектовката, която включва, какво включва. Виждате стилно кейсче или чантичка. А това защо го показваме? За да покажем, че нямаме зарядното и захранващия кабел, които поне на външен вид не са нещо твърде нетрадиционно. Така, затваряме кутията, за да може да сложим отгоре от ръбука. Малко външният вид на устройството наподобява като дизайн, какво наподобява от някои от предишните модели, всъщност модели, които се появиха наскоро в новите Pavilion серии на HP. Нека да видим портовете. Само секунда да фокусираме. HDMI, USB 3.0, мрежов конектор, между другото пълно размерен, което е естествено плюс при всички такива мобилни модели. Не ви трябва преходник. Отпред нямаме нищо. От другата страна четец за карта памет, допълнително захранен USB. Мисля, че това е... Мисля, че по-надолу трябва да държиш самата машина. Мисля, че е USB 2.0, жак за слушалки и естествено захранващия кабел. Отзад нямаме абсолютно нищо, а в долната част виждаме, че моделите идват с предварително инсталиран Windows 7 Pro. Дай да покажем клавиатурата малко, Жоро, за да видят хората какво могат да очакват от нея. Да, определено може да кажем, че като качество на изработката клавишите са на много добро ниво, чувствителността им е отлична. И естествено най-важният компонент от цялата история, надписът Ultrabook Inspired by Intel. В случай имаме конфигурация с Intel Core i5 процесор. Да, всъщност това е 13-инчов модел с алуминиев корпус. Разбира се, виждаме и логото на Beats Audio, което е типичен представител в моделите на HP напоследък. Те залагат доста на този висококачествен звук в своите модели, особено тези в по-висок клас. Разбира се, SSD за съхранение на данни и това, което можем да ви кажем, е да очаквате пълното ни ревю и видео ревю на news.laptop.bg, където ще научите възможно най-много за модела, точни характеристики, параметри. Разбира се, надяваме се, ще може да ви покажем много повече като снимков и видеоматериал за него. Чао, до следващия път!